Говоря за окултното име и така нареченото името на човешката душа, което име не трябва да бъде споделено. То е само между ученика и учителя. Учителя е този проводник, който дава, така да се каже, името на ученика. Името е врата. Другата важна особеност е, че това е бялото камъче, което се дава на ученика, на което има име ново написано. Тези, които са последователи на бялото братство или се интересуват, в Заветът на цветните очи това е упоменато, а то е част и от Библията. Така че това е, както се казва, свето писание, но то трябва да стане плът и кръв. Винаги, когато получавате пряка връзка, от която се чувствате удовлетворение, от която виждате плода на физически план, имайте предвид, че сте връзка със светло същество. Успях ли да отговоря на въпроса? Всъщност не отговориха дали е възможно директно с Създателя. Може. Може. С тази разлика, че нивото на съзнание на човек трябва да е такова, в което наистина казвам да се осъществява пряка връзка. Значи, гласът на Бога е тишина. Пълна тишина. Всичко се успокоява в човека. Това е точно онзи момент, в който Господ говори. Колко е продължителността му за всеки в даден момент, това е индивидуално. Но това е изключително зареждащ момент и ползотворен. Тук има ли въпрос? Да. Вие казахте, че петият елемент, този, който сега ще има приоритет в цялата шестикоренна раса, се нарича етер. Така. Това се казва любов. Да. Аз лично не мога нищо да разбера. Елемент е физическо състояние на материята с такава специфичност, която не може да бъде нито подражавана, нито имитирана от каквото и да е друго. Елемента вода, елемента въздух, елемента земя, което включва всички земни елементи, и да кажем елемента огън, не могат да бъдат подражавани и имитирани от другите. Ако етер е елемент, как той се нарича чувство? Защото любовта е чувство. Това е състояние на психичните атоми на човешката функция, на неговата способност да чувства. Тоест, функцията на чувствителното тяло, на тялото на чувствата на човека, може да достигне до това психично състояние, което ние наричаме любов. Другата функция, да кажем на ума, се нарича мъдрост. Как елемента се нарича чувство. Това ви го нарекахте чувство. Значи любовта е чувство. Елементът е физическо състояние на нещо, което не може да бъде нито подражавано, нито имитирано. Значи ако елементът е калай, вие не можете с него нито да имитирате, нито да подражавате в качественото му състояние, да кажем на златото или на желязото. Така, как да разбираме елемент? Защото всичко друго е физически елемент. Физически елементи, т.е. химически елементи в физическо състояние. Любовта е психически елемент на нашата физическа чувствителност. Ма коя любов има божествена? Любовта като принцип. Много широко понятие. Това, за което вие говорите, е нещо по-конкретно. Нещо по-конкретно. Не, господине, мога ли са... Значи аз не искам да ви оспорвам, не искам да разбера. Не, аз вие говорите, че елемента или се нарича олово, или се нарича любов. При вас. Аз искам да знам как елемента се нарича любов. Защото няма елемент в тантризма, това нещо не е недопустимо. Тоест не го знам. Просто не знам, това искам да го разбера. Как елемента, който сега в шеста коренна раса ще базира трансмутацията на клетъчната система на човек, за да влезем в шеста коренна, а то е чувство. То не е елемент тогава. Това чувство може да се пресъздаде в... Пресъздаването е нещо друго. Значи, пресъздаването е нещо друго. Имате топка глина,
Един структур пресъздава женско тяло, структур пресъздава държавство Бога, или ръката на Бога. Пресъздаването е идея. Тук говорим за елемент, понеже аз знам какво е етер. Етера не може да бъде любов. Кажете как, защо в окултните науки и как се нарича любов? Етера се свързва с любовта в този период от време, защото етера е елемент на любовта, но не като чувство. Той има физически параметри. И другото нещо много важно, което е. Етера в момента е този елемент от всички елементи, които съставляват така за наречената физикална структура на любовта. И другото много важно нещо е, този елемент в момента е жизненно необходим, затова излиза на преден план. Неговите характеристики обаче, колкото са и физикални, толкова са и метафизични. Значи, всеки елемент има физическа и метафизическа даденост. Етера, една от неговите, да кажем, структури, които би могла или съставки, се нарича финилиепран и така нататък. Етера е единственото, има един единствен център на Земята и това е в България. Това е тук. И той представлява наистина елементарна структура, а не чувствена структура. Затова ми е много интересно окултни школи, които претендират за ръководство на Земята, които претендират за такава синхронизация в методиката за развитие на едно човечество, как не могат да разберат разликата между елемент и чувство. Защото този център, аз ще ви го кажа, на български значи етар, а не етер. И не е етар, а е етар. Някъде там трегабо, ще го намерим. Това са названията в България, така както това етимологично няма близко това име, както и реката Янтра няма. Аз на някои хора казах какво означава Янтра. Това не мога да разбера в окултните школи. Нивото на претенция ми е много приятно даже, но не мога да разбера как може там да не се знае, че не може елемент, физическо състояние на химически структури да бъде наречено на психическо ниво. Сега, с психическо ниво. Освен елементите, има движение на тези елементи, които се комбинират по определени правила. Тези правила са определени от любовта с главна буква. Когато съзнанието на човек комбинира определени съставки от тези елементи в определено количество, комбинацията е определена. Тя колкото може да бъде на физикална структура, толкова може да бъде и на чувствена. Доколкото аз съм чел главата, всички останали елемента етер е елемент, наречен пети. Значи като структура той е абсолютно недосегаем и характерен като елемента, който се нарича огън. Как? Няма чувство. Не може да има чувство. Не може по това. И второ, ви казахте, аз искам просто. Казахте, че Рила и Шамбала са свързани. И че Дунав е в тази школа. Рила и Шамбала са свързани. Бихте ли ми обяснили тогава, защо Дунав, Махатма Море има ли общо с това? Всички Махатми в Шамбала имат ли общо с това? Тоест този ли център визирате, това трябва да обясня. Дали Мория? Да. Шамбалският център има учители. Един от тях е, да кажем, Расул Мория. Така. Другия се нарича Махатка Кутхуми. Така. Това ли визирате, когато казвате Шамбала? Земното присъствие на Шамбала не е. И това визира. Да. Тогава бихте ли обяснили защо включената школа към тези елитни школи окултни на земята Рилска, нейният духовен водач Дънов забранява поставянето на какъвто да е знак от страна на Шамбала. Особено на Мория знак. Значи не може една школа, която е подчинена на Шамбала, да забрани на шефа си отгоре да използва знакова система на своето окултно знание. Как става това? При мен няма противоречие и няма... Аз не искам при вас да противоречието. Когато един човек е в методиката на окултната връзка между школите, той трябва да знае, или поне трябва да се знае по някакъв начин. Тази школа, ако е към другата, как я отрича? Тоест забрана има на Дънов. Има категорична забрана
нищо от Мория и от Шамбалската школа да не се слага, защото Мория и Шамбалската школа е структурата на княза на този свят. Този, който Исус каза, аз заминавам, злото идва. Ето го княза на света, той идва след мен. Това е тази структура, за която говорим. И Агарта изобщо не е подземен град. Агарта също се намира в Агарта. Много ми е интересно как... Значи първо, не знам, може би на мен не стига знанието, но аз не мога все още да проумея. Елемент в окултната наука или в тантризма означава нещо, няма да се повтаря, което е да кажем примерно злато. То не може да се казва чувство, не може да се казва красиво. Разбирате, златото не може да се казва красиво. Едно нещо. Елемента на физическите атоми на човека в определено окултно, айде нека да бъде окултно състояние, при което психическите атоми на човека могат да изпаднат в такава зависимост, че етерният елемент да структурира нови енергийни потоци на човешкото съзнание, които да запазят такова високо духовно ниво, което ние наричаме любов. Затова Кутхуми нарича първата част мъдрост, а втората част е любов. Мъдростта любов, не е любовта мъдрост. Значи, състоянието, при което нашата мозъчна структура може да влезе в психично състояние на етерната субстанция, т.е. тя да преобладава, би могло да се получи любов. Но да има етер, който се казва любов, просто няма как. Сега. Мъдростта е също чувство. Преди да продължим нататък, аз съм благодарен на това малко, само ще ви питам нещо, вие си отговорете, не нужда да отговаряте на мен. Защо ние на децата ние им разкриваме тайната, че няма Дядо Мраз и Снежанка? Ги оставяме да се радват и да са щастливи. Защо? Така. Противоречие на определен план има, но виж план няма. По един начин се дава информацията за определено ниво на съзнание на хората и по друг начин на друго ниво. В генерална си мащабен план няма противоречие, но, както казва учителя Бен Садонов, всемировия учител Бен Садонов, от един извор по-добре да тече мътна вода, ако не може да тече бистра, отколкото да е пресъхнал. Има неща, с които човек по-добре се занимава, за да развива определени черти в себе си. След известно време разбира, че това не е точно така. Но самия факт, че се занимава, развива качество в него. Така че информацията на един план има противоречие, на друг няма. И аз предлагам, може би двамата посветени, защото за мен са посветени двамата, ако искат да си коментират помежду си това нещо, да не ме объртват това нещо. Да, разбирам, аз много добре. Ще изпаднем в едни спорове, които... Ще изпаднем в едни спорове, които... Нали, леко казвам така... И аз знам, че някои неща, с които се занимават хората, са смешни, леко казвам. Обаче, за да развиват момичета черти в себе си, просто трябва да се занимават. Истината не е точно това, което си мислим. Както учителят Бен Садонов е казал, на много видове любов, човешката е една, божествената е друга и отношението към нещата е различно. Продължаваме нататък. Вие ако искате да пиете кафе или бира след това с дрожди. Аз само ще се върна за момент на въпроса на Спасма. Ние не се познаваме лично с него. Това, което исках да кажа, макар че му дадах думата да говори, при мен няма такова противоречие, нито за етера, нито за любовта. Няма противоречие, не съм срещал противоречие вътре в Рилската школа спрямо Шамбала и Агарта. Другото, което е много важно, искам да подчертая, че голяма част от знанието, което в момента ви казвам,
И другото, което също не съм споделил с вас, е лична опитност. Познание, което съм натрупал пряко във връзка. Нали, не познавам практиката, нали, опитността на господин Мавров и нямам по никакъв начин намерението да така. Ще бъде много приятно да общуваме помежду си. Има, предполагам, много неща, за които да си говорим, но това, за което искам да кажа, че преди всичко знанието, което ви давам, е знание, което е опитано. Нямам никакво противоречие между това, което е между Агарта, Шампала и Рилската школа. Не съм срещал просто противоречие по този въпрос. На физически план, т.е. на светски, да, има разминаване, но вътре в самите школи аз не съм наблюдавал такова нещо. Други въпроси? Да. Какво съм имал преди? За страхът, как да се изведе извън човека. Това става по един много лесен начин. В смисъл такъв първоначално. Същинския метод на извеждане на страха го дава всеки един учител индивидуално на ученика, защото всеки един ученик е индивидуалност. Но първото, което е правило, което важи за всеки един ученик, независимо от коя школа, е да използва онези